Сега специалният ни гост в неделя 150 е Росица Велкова, министър на финансите в служебното правителство. Добър ден, госпожо Велкова, добре дошли. Добър ден, благодаря. През седмицата парламента гласува на първо четене така наречения удължителен закон, с който ще се прилага през 2023 година бюджетът за тази. И отхвърли декларацията, с която продължаваме промяната, точно господин Кирил Петков беше преди малко тук, с която продължаваме промяната, искаха да ви задължат да внесете бюджет за 2023 година. Защо толкова упорито отказвате да го направите, госпожо Велкова, да внесете нов бюджет? Значи, мотивите ни за това са, тъй като, както знаете, бюджетът е финансов план на политики. Ние сме едно служебно правителство, което по принцип не би следвало да провежда политики. Ако ние внесем един бюджет, първо той трябва да бъде с политики, които служебното правителство да предложи, защото знаете, че бюджетът се приема като мотиви към него средносрочна бюджетна прогноза. Тези политики ще имат отражение в 3-годишен период. И не считаме, че е редно едно служебно правителство, което е назначено от президента, не е избрано от парламента, което няма парламентарно мнозинство, да предлага на парламента политики, които имат отражение в 3-годишен период. Считаме, че това трябва да се направи от редовно правителство. Този удължителен закон запазва действието на политиките, такива каквито са били приети от парламента с последната актуализация, която се направи от 1 юли 2022 година на текущия бюджет. Добре, госпожо Велкова, обаче казват партиите в парламента или част от тях всъщност, не всички, очевидно по-малката част, защото декларацията беше отхвърлена на Продължаваме промяната, но все пак част от политиците в парламента казват, обричате страната на, или поне част от хората в страната, на бедност. Обричате на невъзможност да бъдат взети мерки срещу инфлацията, срещу задаващите се кризи, срещу продължаващите кризи. Значи не считам, че може да се каже, че страната се обрича на бедност, тъй като последната актуализация беше от 1 юли. Там бяха увеличени пенсиите. Беше проведена политика по доходите в определени разпоредители с бюджет. После имаше допълнително увеличение на част от пенсиите от 1 октомври. Миналата година също имаше удължителен закон, който удължи действието за първите 3 месеца на закона, който беше през 2021 година. Тогава знаете, че минималната работна заплата се увеличи от 1 април 2022 година, а до тогава действаше тази минимална работна заплата, която беше през 2021 година. Мерките, които са за подкрепа на бизнеса, от високите цени на енергията, те ще продължат да действат. Всички мерки, които са предприяти за справяне с инфлацията, с актуализацията 2022 година, те ще продължат да действат и през 2023 година чрез така наречения удължителен закон. Между другото, като казвате помощ за бизнеса, тук да отворим една голяма скоба, Министерството на финансите тази седмица излезе с една много интересна констатация, че има фирми, които регистрират свръхпечалби, именно заради това, че от една страна са компенсирани от държавата заради цените на електроенергията, а от друга страна те увеличават цените за крайните клиенти и през тях реализират компенсацията заради инфлацията. Тоест, от две места взимат печалба и регистрират по-високи печалби. В този смисъл, не е ли логично да се помисли за някакъв тип таргетиране, по-специфично таргетиране на определени небитови потребители на ток? По принцип, от Европейската комисия, от всички международни организации, с които разговаряме, също така и нашето експертно мнение, че мерките и за бизнеса, и за хората в тази ситуация, в която се намираме, трябва да бъдат строго таргетирани. Ами защо не го направите? Към момента, защото това го предвиждаме за 2023 година, както го предвиждаме и за тези 25 стотинки, защото нито помощта, която се дава през 25 стотинки е таргетирана, тя е за всички, които притежават автомобили с българска регистрация. И за която имаме в момента от Европейската комисия, даваме обяснения дали това нарушава по някаква форма единния пазар.
тъй като тя се отнася само за български номера превозни средства. Разбрахме, че тази помощ спира от министъра тази на економиката. Тази помощ спира ще под действа тази форма. Под тази форма, нетаргетирано, ще действа до края, до края на годината. Тази година и през другата година тя ще бъде вече таргетирана и ще и продължи помощта, но не в формата, в която се предоставя в момента. А как ще бъде? Ако бъде прият изменение на предложенията, които са направени в Закон за корпоративното подоходно облагане, до края на годината министъра на труда съвместно с министъра на економиката ще предложат таргетирана помощ за ползвателите на обществен транспорт, тъй като целта е да се стимулира да се ползва обществения транспорт в такава ситуация, и също и за гражданите, но в чрез подоходен критерий. Тоест отново ще има помощ за горивото, но ще има подоходен критерий. Но ще има подоходен критерий за ползвателите на лични моторни превозни средства и също ще има подкрепа за лицата, които ползват обществения железопътен, автобусен, добре, градски транспорт. Добре, ще ходим по бензиностанциите и междуселищен транспорт. Ще ходим по бензиностанциите с малкия талон на колата и с декларация какви са ни доходите, така ли? Не, както знаете, в актуализацията бяха създадени разпоредби, с които да се изгради регистър, доходен регистър на физическите лица към Националната агенция за приходите, където е натрупана информация за доходите от пенсии, за доходите от труд, доходите от отдаване на имущество под наем, доходите от земеделска рента. Така че, когато се определи какъв ще е прага, има наличната информация, така че да се знае кои граждани имат право да получат такава помощ. Регистъра вече е създаден и е наличен. Ние имахме и срокове, в които трябваше да бъде изпълнено. А каква ще бъде границата над под какви доходи ще могат да се разполагат? В момента това подлежи на обсъждане и се уточнява съвместно с министъра на труда и социалната политика. И казвате, ще бъде таргетирана и помощта към бизнеса, към небитовите потребители за цената на тока, така ли? Как ще се промени това? Да бъде таргетирана, тъй като именно авансовите вноски по корпоративния данък, които през ноември се администрираха и се постъпиха в бюджета, показва, че има сектори, в които в момента се прави анализ, точно от кои сектори се появява такъв висок размер на авансовите вноски по корпоративен данък, за да може да се направи дизайн на таргетирана схема и съответно таргетирането на схемата за помощта на битовите потребители, тя ще бъде съобразена и с регламента, който е прият в тази посока от Европейската комисия. Това след от 1 януари ли трябва да влезе в сила или по-нататък през годината? От 1 януари. Тоест от 1 януари вече и бизнеса няма да получава помощи на калпак за високите цени на тока, така ли? Да, би следвало да е таргетирано. Но вече конкретният дизайн ще бъде разработен от Министерство на енергетиката. Добре, какво се случва с минималната работна заплата, госпожо Велкова? Защото бюджетната комисия в парламента, ако не се лъжа, при едно предложение, според което на БСП, нали така, не бъркам, според което на практика минималната работна заплата трябва да стане от около 850 лева следващата година. Има ли пари в бюджета да бъде покрито това увеличение? Към момента то е прието, мисля, че от комисията по труда и социална по труда, политика, не в бюджетната бюджет, комисия да. Все още мисля, че не е разглеждала да. Този законопроект. Значи това според нас е един изключително висок ръст на минималната работна заплата, тъй като за бюджета, салдото на бюджета се влошава с 50 милиона лева при всяко увеличение на минималната работна с 10 лева. Тоест, когато минималната работна заплата от 710 на 850, 140 лева, 14 пъти по 50, така ли? 900 милиона. Близо към милиард. Под милиард, но около 1 милиард. Необходими влошаване на бюджетното салдо. Тъй като минималната работна заплата, основната тежест, която влияе върху бюджетното салдо, е възнагражденията на асистентите за хора с увреждания, тъй като те са обвързани с размера на минималната работна заплата, което е логично, защото те в крайна сметка полагат труд. И е логично тяхното възнаграждение да бъде обвързано с минималната работна заплата.
Също с минималната работна заплата е обвързано осигуряването, което се прави от страна на държавата, за здравноосигурителни вноски на лицата до 18 години и на учащите. Така че има доста разходи и други разходи. Това са най-значителната тежест, които оказват здравноосигурителните вноски, които трябва да прави държавата върху размера на минималната работна заплата и възнагражденията на асистентите по закона за личната помощ и за хората с увреждания. Така че такъв драстичен ръст и скок на минималната работна заплата никога не е имало. Както знаете, в последните години тя е увеличавана със стъпка от по 50 лева. Вие сте против, така да ви разбирам. Ами, аз мисля, че това е много висок ръст на минималната работна заплата. Определено трябва да има ръст на минималната работна заплата, но не с такава голяма стъпка. Още повече, че очакванията, които са за растежа през следващата година, както знаете, нашата прогноза е за 1,6 реален растеж на брутния вътрешен продукт. Дебатираше се с прогнозата на Международния валутен фонд, които в момента са на мисия в България, които казаха категорично, че правят ревизия на тяхната прогноза, тъй като времената са много волативни и техния ръст, който те бяха дали, който беше най-високи от всички международни прогнози за 3%, ще бъде ревизирана и се очаква да бъде между 1 и 1,5% реален растеж на брутния вътрешен продукт. Те имаха също среща и с бюджетна комисия на парламента, на която обясниха притесненията и ревизията, която ще правят на макропрогнозата, която те са дали. В момента не се знае дали в даден момент и прогнозата, която Министерство на финансите е направило, дали няма да се окаже, че е твърде оптимистична, като имаме прави, че прогнозата на Българска народна банка е 0,1% реален растеж. Госпожо Велкова, ако ви върна на предишната тема с таргетирането на компенсациите за бизнеса, за цените на тока и 25 стотинки за гориво, там каква сума се очаква да бъде спестена от това, че ще бъдат таргетирани въпросните компенсации? Към момента 25 стотинки, които се дават на гориво, грубо, за горивото, грубо разхода на месец е около 30 милиона лева. При едно таргетиране тепърва в момента, в който се не мога да кажа каква сума в момента ще бъде спестена, защото, както ви казах, че в момента Министерство на труда, заедно с Министерство на икономиката, все още трябва да се определи какъв ще е подоходния критерий, което определено ще има влияние върху разчетите. Но по-голямата сума, като че ли беше за компенсацията за бизнеса, там се говореше май за милиарди, нали така? Компенсацията за бизнеса зависи от цената, която е на ден напред за конкретния месец. Тя варира между милиарда до 6-500 милиона. Тотално зависи от средномесечната цена на ден напред. Тоест там не може да се каже каква там сума ще бъде спестена. Там не може да се каже, защото там е смисъл, правят се прогнози на цената на ден напред, но както разбирате, те са прогнози и те се влияят от много фактори. Сега, ако се върнем на темата за минималната работна заплата и за работните заплати изобщо, един частен случай много силно впечатление направи стачката на служителите във Външно министерство тази седмица, защото това не се е случило в 140 май години история на това ведомство. Те искат 100% увеличение на заплатите. Министерството на финансите на какво мнение? Значи, абсолютно има от основания Министерство на външните работи да поставя тези искания. Напрежението в много публични бюджетни организации нарасна, тъй като през 2022 година бяха увеличени заплати от парламента, от правителството с 30%, с 20%, с 10% в различен размер на проценти. Нямаше единна политика по доходите. Тези увеличения на заплащания влязоха от различни периоди на годината. Те не влязоха дори за цяла система на първостепенен разпоредител с бюджет. Има първостепени разпоредители с бюджет, от които определени второстепени разпоредители с бюджет получиха увеличение, и това създаде напрежение. Винаги, когато няма единна политика по доходите, а се прави на парче за определени структури, това създава неимоверно напрежение във всички останали бюджетни
организации, в които не е имало увеличение. Именно поради тази причина колегите от Министерството на външните работи явно се почувстваха, че техният труд не е оценен, не е достатъчно добре оценен, и затова поставят това искане. Естествено, искане от 100% увеличение на заплатите е твърде високо, но трябва да се търси от едно редовно правителство, което трябва да намери как това, което се получи през 2022 година, различни системи, определени системи да получат увеличения, други системи въобще да не бъдат засегнати от увеличение на заплатите, да се намери начин това да бъде изчистено и разрешено. Само увеличенията, които се направиха през 2022 година, за 2023 година, ако се преведат тези увеличения в целогодишен размер, са допълнително 1 млрд. 900 млн. Добре, разбрах, няма да има със 100% увеличение на заплатите във външно министерство. Госпожо Велкова, казва се Лукойл. Изведнъж се оказа, че тая рафинерия, която до сега беше май на загуба и не плащаше данъци в България, щяла да внася. Колко милиона трябва да внася от следващата година като данъци, като и като корпоративен данък изобщо? Ами корпоративният данък е 10%, стандартният корпоративен данък, и в момента има разпоредби, които предвиждат да внася данък свръхпечалба, който е 30%. Така че те би следвало, очаква се, те да внесат авансова вноска от около 100 милиона до края на тази година и индикативно за следващата година да внесат около 700 милиона допълнително извън стандартните данъци, които как така плащат. Се получи, госпожо Велкова, че една компания, която до сега не е платила данък в България, ще внесе 700 милиона за една година? Лукойл до сега работеше на Ишлеме и те са заявили намерение да преместят седалището си и да облагат печалбата си в България. Ако те осъществят това намерение, вече те ще внасят тези данъци и тези суми индикативни, за които говоря. Има ли подписано нещо с тях черно на бяло, така че да е сигурно, че ще прехвърлят дейността си тук? Ми те просто публично го заявиха, сега трябва да извървят пътя, по който са решили да вървят. Добре, облагането на енергийните компании с 33% и облагането на свърхпечалбите на енергийните компании с 33%, каква сума трябва да донесе в бюджета за следващата година? Имате ли разчети вече? В момента не мога да кажа. Има разчети, но в момента ще подведа, ако кажа сега. Добре, влизането в еврозоната, тогава няколко думи да кажем, все още ли е приоритет на правителството влизането в еврозоната, защото изглежда, че настроенията някакси се променят. Има хора на високи етажи в българския политически живот, които да не говоря, че в някои ведомства също има такива хора, които изглежда са против приемането на еврото. В този смисъл, единодушно ли е така управляващото в момента тяло на България по този въпрос? Ние го считаме, че абсолютен приоритет, тъй като ние имаме решение на Народното събрание, което е взето с конституционно мнозинство. При условие, че ние сме парламентарна република и имаме с конституционно мнозинство взето решение на Народното събрание, което възлага на правителството да ускори действията по приемане на по подготовката на България за приемане на еврото от 1 януари 2024 година, ние го считаме за абсолютен приоритет. Работим изключително активно по изпълнение на post-ERM commitment в контекста на публичните предприятия, на програма за преобразуване на държавните предприятия, които програмата е готова, всеки момент ще бъде подложена на приемане в Министерски съвет. Подготвяме законопроекти, които са свързани с изпълнението на наши ангажименти по post-ERM commitment, които трябва следващата седмица да бъдат приети на Министерски съвет. Това са три законопроекта. Закон за изменение и допълнение на закона за БНБ. Изменения в кодекса за застраховане и изменения в закона за мерките срещу изпиране на парите. Паралелно в Народното събрание подлежи да бъде разгледан ЗИД на Търговския закон, който също е свързан с ангажименти по евро. Така че законодателството, което е свързано с изпълнение на post-ERM commitment, ще бъде съвсем скоро на разположение на Народното събрание, за да могат да го разгледат и евентуално приемат. Паралелно комуникационната стратегия е
одобрена и се работи по нея. Готово е едно социологическо проучване, които резултати ще бъдат представени в четвъртък на брифинг. За настроенията сред бизнеса, сред хората. Какво показва, между другото, това за настроенията сред хората? Много интересно, защото все повече гласове се чуват, които казват, че по-голямата част от българите са скептично настроени към приемането на еврото. Ами това, не искам да изпреварвам събитието, което ще бъде представено. Потвърждава ли се тази тенденция? Много интересно. Единственото, което ще си позволя да кажа, е, че нагласите има известен скептицизъм в нагласите на хората, но следващия момент от практическа гледна точка, когато те са ползвали еврото като валута, когато те продават жилищата си и искат плащането да бъде в евро, на практическа основа има много позитивно възприятие от хората. Но това подробно ще бъде представено на 8 от... Честно, госпожо Велкова, реалистичен срок ли е 1 януари 2024 за влизане в еврозоната? Абсолютно честно си мисля, че той е реалистичен, ако положим максимални усилия, той е реалистичен, а ако този срок бъде изпуснат и не успеем да се справим, следващ прозорец не виждам да имаме в близко бъдеще. Благодаря ви. Росица Велкова, министър на финансите в служебното правителство. Ha ha ha!